На гърба на... Значи да не ни притеснява това. Трябва да ви притеснява, защото имате само един опит за поправка и може много добре да нарисувате картинката, пък ако имате грешка в конструкцията, оценката ще бъде двойка. Трябва да знаете много добре последователността на действията, които трябва да извършите, за да не сбъркате. Защото като сбъркате на едно място и нататък всичко ви е грешно вече. Обектът ще ви бъде зададен с ортогоналните си проекции, план, един или два изгледа. В случая аз ще ви дам само план. Избрах такъв обект, който, например, това му е единицата. И съответно имаме квадрати с страна единица и образуваме кубове с тях, като първото е височина една единица, т.е. това е едно кубче, това е с височина 2 единици, призмо вдигаме и третото е с височина 3 единици. Сега то може да бъде 3 на 3 квадратчета, 9 квадратчета, да не е 2 на 2, 4. Принципът е същия. Ще ви бъде зададено примерно кои да гледат отляво, кои да гледат отдясно. Тоест не е хубаво ъгъла да е 45 градуса на гледане. Трябва едната обежна точка да е по-близка, другата да е по-далечна. На половината от вас ще ви бъде зададена едната, примерно лявата да е по-далечна, пък на другата половина обратното. За да има разнообразие, да няма еднакви картинки. Перспективният образ върху наклонена изобразителна равнина е по-различен от този с вертикална, с това, че имате трета обежна точка, която трета обежна точка е или някъде високо, ако вие гледате от нисък хоризонт нагоре с някаква висока сграда, ето тук, или тя ви е много ниско долу, когато вие гледате от висок хоризонт, от птича перспектива или от някоя висока сграда, на която сме ние, примерно, гледате някоя по-ниска долу. И по този начин получавате ниската обежна точка, FV, ето я тук, която в вашия случай ще бъде този с висок хоризонт. Няма да имате отношение към човешката фигура, към човешкия мащаб. Няма да се задава въпроса къде е стъпил човека, колко е висок и така нататък, защото просто тук вече човешкия мащаб не действа. Това са едни условни единици. Аз вземах 3 см, 4 см вземах дължината, единицата. Обаче вие може да го вземете колкото искате, защото перспективата няма мащаб. Перспективното изображение просто става по-голямо или по-малко, в зависимост от това дали листът ви е по-голям или по-малък и дали обежните точки са по-надалеко или по-наблизо. И съответно дистанцията и точката на наблюдение са пропорционални на големината на обекта. И понеже вие имате лист 100 на 70, или аз имам такъв лист, вие може да имате по-голям лист. Желателно е да имате резерв, ако разчертаете на пауза, да се вземете по-голямо парче пауза, защото не винаги успявате да вкарате обежните точки в формата, който имате и се налага да лепите, да долепвате, излизате извън масата, отивате в масата на комшията и става неприятно понякога. Можете да чертаете на пауза. И на картон може да чертаете, както искате, но окончателното предаване на крайния резултат става на картон с размер 35 на 50. След като построите конструкцията за 3 часа, ние ще ви изчакаме още час и половина да си нарисувате това, което сте построили и вие предавате и
конструкцията, т.е. построението на перспективата и предавате, сгъвате я на две и слагате вътре рисунката, която ще бъде изпълнена с избрана от вас техника. Може да бъде живопис, може да бъде графика, може да бъде каквато искате техника. Молив, пастел, акварел, може да бъде туш с перо и така. Може ли да използваме маркери? Може, защо да не може. Защо да избра точно това да използва? За мен акварела е най-уместната техника, защото най-бързо става и най-ефектно става за малкото време, което имате. Ако почнете с туш с перо, ще имате да се озорите много, пък ако някой почне с точки да го прави, температа няма ли да е по-добре? Какво? Температа не е ли добре също? Може, всякаква боя може да използвате, но температа е покривна боя, докато акварела дава едни преливания, които са уместни за сенките, защото вие ще имате. Вие сега ще ги построите нещата, обаче трябва да ги интерпретирате художествено и това да прилича на реалистична рисунка все пак. Може, всякаква боя може. Ние на ксерокс ли ще ги... Да. Идваме бързо до военна болница с него и ще се върнем с това. Добре. Молите, ще се върнем с него, за да свършим бързо. До 2 часа ще се върнете, нали? Не до 2, по-бързо. Добре. Айде. Докато още ви започнем да вършим. В перспективната система имате отново картинна равнина, която в случая е наклонена. Имате главен зрителен лъч, който е перпендикулярен на нея. Имате три убеждени точки, които се явяват основата на една пирамида, която има връх точката на наблюдение и тия три направления са успоредни на линиите на обекта, ако той е ортогонален, какъвто е случая. И перспективното изображение се получава върху тая изобразителна равнина. Ние трябва да намерим първо точката на наблюдение и радиуса на недеформираните проекции, да се начертаем и окръжността, която трябва да побере цялата картинка вътре в себе си и да определим коя точка определя това положение на сградата, защото трябва една от точките на това, което правим като изображение, да опре в кръга, както беше в предишната перспектива. Ето, една точка опира в кръга на сградата или на групата от сгради. Тук две точки са опрели, но не е добре сграда да излиза извън кръга. Околна среда може да излиза извън кръга, но вие нямате сграда и нямате околна среда. Вие имате абстрактен обект, така че примерно сенките ви могат да излизат извън този кръг, но самото триизмерно тяло, да го наречем, което не е сграда, то трябва да влезе вътре. И не бива някакви вертикални елементи на триизмерното тяло да съвпадат с главната вертикала, която е следата на главната вертикална равнина. Трябва така да подберете ротацията на тялото, че и избора на главния лъч, че да няма такива съвпадения, защото те стоят много изкуствено, когато имате някакви съвпадения на точката, главната точка H0. Разбира се, може да имате вода, да имате отражение във водата. На времето клаузурата не беше 3 часа, ами беше 8 часа и на практика цял ден я правихме. И сграда с задължително отражение във вода, задължително околна среда, хора, автомобили, улици, дървета и така нататък. И всичко това беше на картон
50 на 70 голям картон с акварел. И пак беше конструкция и рисуване, но много по-сериозно беше, отколкото сега вашето. Защото ние го учихме не един семестър, ами 3 семестъра, година и половина, и във втори курс накрая правихме тая клаузура. И беше много сериозно, защото всички едновременно я правихме, целият университет се затваряше само за това нещо. На всички етажи, по всяка група си има стая и така. И едновременно ги правихме, едновременно се оценяваха. Сега трябва първото нещо да изберем, като сложим това тяло. Мен тая книга повече не ми трябва, аз се извадих заради вас. Тук са упоменати всички стъпки, но те са направени на отделни чертежи, последователно. И ние ще ги направим на един чертеж всичките тия работи, докато стигнем до крайния резултат и до сенките. Хубаво е да се я преснимате тази книга. Има я долу, доколкото знам, на ксерокса. И някъде там отвънка на гаража и има я в PDF формат. може или да има някъде вкарана, да, ако има. Поне тая част за наклонената равнина трябва да я имате и можете да си я носите тук, за да си помагате. Не е забранено. А с клипчета, такива работи? Може, ама ако вие не сте до някъде сигурни в това, което правите, просто ако не сте го опитали, просто ще ви бъде много така трудно на момента да научите нещата. Аз горе-долу се стрема да се представя как това тяло ще бъде ориентирано. Ще взема лявата обежна точка да ми бъде по-далечната, въпреки че със същия успех мога да взема и дясната, но примерно представяме се, че това тяло е тук. Представям си, че искреното ми желание е да вляза в формата, което има. Да не се налага да долепвам листи в едната и в другата посока. И ако това се наложи обаче, вие ще долепвате. Обикновено се налага. Тоест, аз се чертая същото това нещо, което имам зададено като размери в план. И в случая ъгъла го избрах 30 и 60 градуса, като вие не сте длъжни да избирате точно 30 и точно 60. Но аз го направих, за да ми е по-удобно, за да мога по-бързо да го направя това. Значи това пак е с една единица височина, това е с 2 единици, това е с 2 и това е с 3 единици. Каква е първата стъпка? Отново си разделяме напречния размер, мерен от крайните две точки, го разделяме на 3 равни части. И в средната една трета, някъде в средната една трета, си построяваме зрителния лъч в план, който ще съвпадне с следата на главната вертикална равнина в перспективното изображение. Т.е. тук се наслагват вече изображението в план и изображението в перспективната равнина, която още не сме намерили. Някъде по него ще се намира точката на наблюдение, която също още не сме намерили. И следващата стъпка е да направя един страничен изглед
на произволно избрано от мен място правя един страничен изглед, който би трябвало да съдържа всичките тия точки с съответните им височини в мащаба, който ми е даден. И понеже съм взел 4 см, значи аз ще имам 4 по 3, 12 см височина. см височина и примерно най-високата призма ще бъде и тая. С размер 3 единици. Нали? Това са, условно казано, единици. Те са по 4 см. Три височини. Следващата призма ще бъде с размер 2 единици. Тя е ето това. Което ще се вижда. Ще му се види и този вертикален ръб тук ще се види. Правя един изглед на тялото. Завъртян по начина, по който е завъртяна основата. Разбрахте ли? Това не е фасада, защото фасадата е успоредна на стената на равнината, върху която строим фасадата, е всъщност равнината на стената на сградата. Тук сме завъртяли изгледа и правим страничен изглед. Откъде гледаме? В случая гледам отляво надясно. И съм вклопил това нещо в една равнина, която ценно гледам отстрани. Но го правя на същия лист, на същия Там долу четвърт. единицата не трябва ли да е зад двойката, т.е. да не се вижда целият квадрат? Да. Този ръб ще се вижда, но искаш да кажеш, че това няма да се вижда. Нали? Сега аз тук имам и други линии, които, примерно ето тази тук двойка, е важна точка, защото може тя да се окаже. Разбирате ли? Може би имам и други точки, които мога да изследвам, но обикновено една от всичките точки опира в този кръг на недеформираните проекции. Избирам положението на равнината с ъгъл бета, който за случая пак ми е 60 градуса. Не сте длъжни да го избирате толкова. Той варира от 45 до 80 градуса, но се колебае някъде около 60 градуса, защото ако ви вземете много изправен ъгъл, перспективата ще прилича много на перспектива с вертикална равнина. Няма да има ефект от третата обежна точка. Ако ви вземете много наклонен ъгъл, т.е. много високо положение над обекта, пък ще виждате само покрива му. Нали? Така че трябва някаква средна оптимална мярка на ъгъла да се вземе, която зависи от качеството на самия обект понякога. Сега, това, което аз направих, е само намерение за картинна равнина. Това не е картинната равнина в смисъла на конкретното построение, ами просто фиксирам един ъгъл и аз ще повторя този ъгъл с истинската равнина, която още не знам къде е. Тя може да бъде зад обекта, може да бъде пред обекта, може да го сече.
Ако го сече е още по-лесно, защото ще имам готови точки от него, върху нея. Сега не знам къде ще дойде. Отново този размер, който получавам, го деля на 3 равни части. Б. Сега трябва точно да се направи, ама аз ще го направя малко по-на око. И в средната 1/3, някъде в средната 1/3, вземам зрителния лъч в страничната проекция. Като някъде по неговото продължение ще се намира точката на наблюдение, която още не съм намерил. Ето, този зрителен лъч ще се намери точката на наблюдение. Сега трябва да изследвам точки, които са далеч от зрителния лъч в план. Хайде да изследваме крайните точки. Обаче аз имам както долни, така и горни точки. Примерно на тая точка 3, точката 3' ще бъде тук. Обаче аз имам и друга точка долу. Виждате ли? Но понеже точка 3 е по-близко до потенциалния пункт на наблюдение и има по-голямо разстояние, аз ще изследвам само горната, а не долната. Примерно, тая точка е много вероятна и може би тази тук. Примерно, тая задната не. Но да кажем, това е точката 4. Точката 4 долу не ме интересува, на точката 4 горе е също много вероятна. И също така вероятна е точка 5. Нали, виждате къде е? Това е точката 5'. И може би и точка 6 да изследвам. Нищо не се знае, може пък тя да се окаже. Тук имам един ръб, който не виждам фактически, но точката 6 се намира високо горе и понеже тя образува доста голям радиус спрямо зрителния лъч, това тук ми е правия ъгъл, една от тия 3 точки според мен ще бъде, а може и точка 2 да бъде. Точката 2 прим също е доста вероятна. Точката... Моля? 2 прим не е ли тук? Нали изследваме горната? Да, ама изследвам това, което е по-далеч от лъча. Тая горната не ме интересува, защото тя няма как да бъде. Това, което е по-далеч от зрителния лъч. Примерно на точка 1 имам две. Една горна, една долна. Едва ли ще бъде тя, ама тази е по-далеч от лъча, но е много назад. Не знам дали да изследвам изобщо, ама... Айде. Не, няма да бъде тя. Но айде ще изследвам. Ще изследвам горната. Не, долната ще изследвам. Едно пример. Няма как да. И точка 2, коя беше точка 2? Значи 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всичките точки си имат вече мястото на страничната проекция. Много е вероятна точката 4. От всичките пускам по една права перпендикулярна към зрителния лъч, която го пресича под прав ъгъл. Защо я пускам? Защото ме интересува петата на този перпендикуляр, която ще ми определя радиуса. И сега започвам от най-вероятната точка 4. Същото нещо съм направил и в план. Пуснал съм перпендикуляри от всяка една от тия точки към главния зрителен лъч. И с пергела
Примерно точка 4, виждате колко е близо до зрителния лъч. В план е много близо, обаче в странична проекция е доста далеко. И получавам с двата катета, получавам хипотенуза на правоъгълен триъгълник. Това нещо ще бъде R4. Който R4, пак от петата на перпендикуляра, този R4 ще го нанеса 3 пъти по зрителния лъч. И това е точката O4. Същото нещо с всяка една от тия точки трябва да направя. Като за целта трябва да имаме по един перпендикуляр, успореден на главния зрителен лъч, който вече е определен. Посоката му е определена, а местоположението му е определено. Ето сега точка 1, да ги почнем подред. Точка 1. Ще образува R1. Той е прекалено малък, е прекалено далеч от... Как взехме този R1? От петата до... Образувам правоъгълен триъгълник. Това е хипотенузата му. И това е точката O1. Образувам един правоъгълен триъгълник с двете проекции. Едната в изглед, другата в план. На точка 1 взех хоризонталния размер. Независимо дали от ляво или от дясно на обекта. Дали е дясно или от ляво на зрителния лъч, няма значение. Точка 2, примерно, ще бъде ето това. Нейният радиус R2 ще бъде ето това. R2. И отново от петата на перпендикуляра нанасям 3 пъти. И получавам точката O2. За сега точката O4 печели. Понякога човек си мисли едно нещо, обаче в действителност се получава друго нещо. Да? А защо радиусът е това, а не... Защото има две проекции и защото... Защо не? Само за секунда, ако мога покажа. Това е R3. Защо е това, а не ето това? Защото това е само едната проекция. Реалният радиус е хипотенузата на този триъгълник. Ние имаме една вертикална и една хоризонтална мярка и радиуса е това, което е хипотенузата на въпросния триъгълник. В другата перспектива беше това, което имахме в план. Само в план го правихме това изследване. Сега обаче го правим и в странична проекция. И това нещо сега беше O3. O4, сега O5 и O6. Точка 5. Ето тук. Ние, ако сме сигурни, че една точка ще... Ами ако сме сигурни, много често сме сигурни, и получаваме двойка. а пък се получава друга точка и аз веднъж направих такава грешка. В смисъл, показах на студенти, не можах да я намеря. Казах си, тая не може да бъде и в един момент обаче се оказа точно тя, дето аз не вярвах, че може да бъде тя. Някой път се случват такива. Ето сега тая точка O5 е много близо до точката O4. Виждате ли?
О5, обаче не я надхвърля. Да видим сега точка 6 какво ще направи. Просто когато работите така насляпо, не може да сте абсолютно сигурни какво ще се получи. Аз почти бях сигурен, че е точка 4, но сега да видим точка 6 какво ще направи. Значи това е R6. От петата на перпендикуляра към зрителния лъч този радиус го нанасям 3 пъти. И виждате, че О6 и О4 почти съвпаднаха случайно. Значи това тук е О6, но все пак О4 е малко по 1 мм по-навън. Така че приемам радиуса О4 за точка О. Значи това е точката О', защото тия точки са с примове. В страничната проекция са с примове. От нея правя две линии. Една хоризонтална и една вертикална. Значи сега съм определил точката на наблюдение и започвам да определям перспективната система. Въпросният радиус R4, който се оказа най-определящия, той... Горния? R4 е това, да. Нали така? Това беше. Значи този радиус го пренасям върху правата, която е перпендикулярна през точка 4 и образувам конуса на недеформираните проекции, който конус ще ми определи реалния радиус. Значи това е конус 18 градуса. Той ще ми определи реалния радиус на перспективата при нейното пресичане с въпросната картинна равнина, която аз още не съм определил. Защо не съм определил? А кое е 18 градуса? Моля? Кое е 18 градуса? Ето това. Е конус. Всъщност... Къде го кажеш? Защото радиуса R4 се нанесе 3 пъти до точката на наблюдение и тангенс на 1/3, тангенс 1/3 е 18... Тангенс от 18 градуса, по-точно е 1/3. От 18 градуса е 1:3. Толкова. И по-лесно става, като знаете, че точно 3 пъти се нанася. Вие, нали, в другите перспективи така го правихте. С 3 пъти. Само, че там, примерно в интериорната перспектива, първо намерихме дистанцията и после търсихме радиуса. А сега правим обратното. Сега радиуса пък ни определя дистанцията. Разбирате ли? Защото ако аз избера по-близка точка на наблюдение, сигурно обектът ми ще излезе извън този конус. Ако пък взема по-далечна точка на наблюдение, обектът ми ще има луфтове. Няма да опре в този кръг. Нали? Сега аз искрено се надявам, като направя перспективата, искрено се надявам да радиуса да ми излезе. Тоест наистина една точка да опре. И сега кой е радиус? Ами, не го знаем още. Не сме го намерили. Много бързо по колички. Сега, за да мога да използвам добре листа, който имам, би трябвало да направя така равнина, че този размер, който аз ще го сложа в вертикала, да бъде в рамките на 70 см или малко по-малко, защото ако аз го взема повече, има голяма вероятност да не се събера в листа и да трябва да добавям, да трябва да долепвам листи.
Разбирате ли? Пък аз не искам да правя това нещо. Ще обясните ли пак това с 70 см? Сега ще го разберете. Дайте ми един линеал с сантиметри, малко по-дълъг, който може да мери сантиметри. Откачен линеал. Просто искам нещо да измеря, за да се ориентирам по-добре. Благодаря. Значи, сега трябва така да разположа равнината, че този размер някъде 67 ще го взема. 67 см. Или да не е точно, но да няма 70. Да кажем и тук. Вземете го, вече не ми трябва. И това е картинната равнина. Това е точката FV'. Това е точката H'. Това е точката H1'. И това е точката, тук ми прави ъгъл, H0'. Как решихте откъде ви няма този лъч? Кой лъч? Този, с тия точки. И този. Аз прекарах, това е истинската картинна равнина, успоредна на намерението, което в началото имах. Това е същия ъгъл бета, който в самото начало взимах 60 градуса, който може и да не бъде 60 градуса. И ако тая равнина я взема по-надалеко, просто това разстояние ще стане по-голямо и няма да мога да събера в листа. Вие само И аз вземах толкова да бъде, че цялото това разстояние, то се дели на три разстояния. Значи едното е FV, H1, едното разстояние. Второто разстояние тук е ето това H1, H0. И третото разстояние е H0, H. Това са три... Моля? Къде знаете, че ще се победа? Ама нали го измерих с жълтия линял да бъде толкова? От EV1 до H', да е по-малко 80. Да. И сега... Моля? За да мога да се побера в листа, да не долепвам. И сега, май пак ще ми трябва жълтия линял. Ние ли решаваме тази равнина откъде да мине или Ами, има някакъв стоест? аз като знам ъгъла, мога да го изместя, но ще стане по-голямо или по-малко това разстояние. Това разстояние се едно е 67 см. Да, ето сега това ще го измеря. То може да не е точен брой сантиметри, но трябва да е по-малко от... Трябва да е по-малко от 70, за да го събира. Ето, това е 68 см, даже без 2 мм. 68 см без 2 мм. Значи 68 см без 2 мм. Това ми е точката FV, а това ми е хоризонта на перспективното изображение. Тук ми е точката H. И сега, вече не ми трябва. Сега измервам това нещо. 17 см без 1 мм. 17 см без 1 мм. 17 без 1. Тук ми е точката H0. Вече няма прим. Това нещо тук ми е 4 или точно 21 см. Може би 21 см и 2 мм. 21 см и 2 мм. Тук
тук трябва да сме много внимателни, защото стават грешки. При това пренасене на размерите стават грешки. Още веднъж, от H до H1 е 21 и 2 мм. 21 и 2 мм и целият размер го измерихме вече. Надявам се, че не сме сбъркали. И това е хоризонта на перспективното изображение. Това е правата хикс на перспективното изображение. Къде се намират хоризонта и хикса на страничната проекция и на плана? Ако взема двата молива, хоризонта ми е тук, а хикса ми е тук. Там, където картинната равнина сече основната равнина. Значи, това ми е хикса на плана, на изображението в план, а това ми е хоризонта също на изображението в план. Значи това е H първа проекция, а това е Хикс първа проекция. Докато това са H и Хикс на перспективното изображение. Разбрахте ли? Те са всъщност едни и същи прави. Това, което се случва на единия хоризонт, се случва и на другия. Това, което се случва на единия хикс, се случва и на другия. Това е точката F1. Обежните точки се намират на хоризонта. Сега всичко е както при предишната, както при перспективата на вертикална равнина. Пак пускам две успоредни линии на ръбовете на обекта. Намирам двете обежни точки. Това е точката F2. И после какво правя? Пренасям ги върху горния хоризонт. От долния хоризонт на горния хоризонт. Това е истинската точка F1 вече. И това е истинската точка F2. Какво? Нещо неясно ли е? Питайте нещо ясно. Имам точката FV, ето е къде е. Даже мога да се завода по едно габърче в обежните точки, за да ми е по-лесно да работя. И това е обежният триъгълник, така наречен обежен триъгълник, в който се намират трите обежни точки. И сега мога да почна да се строя изображението по начина, по който това го правихме в предишните задачи, предишните опити там. Как ставаше? Ето правата хикс сече по-точно продълженията на линиите, които имам, или самите линии на обекта. Правата хикс ги сече в тия три точки. От единия хикс на другия хикс. Тук се наслагват едно върху друго, ама това не бива да
притеснява, изобщо не е толкова притеснително. Това са тия три точки, в които линиите на едната система секат хикса. Долния хикс. От долния хикс отивам на горния хикс. Вземам още един линеал, хубаво е да имате този линеал и ги съединявам тия три точки от хикса на перспективното изображение в обежната точка F1, защото те отиват в точка F1. Нали, те отиват в далечната обежна точка. Същото нещо трябва да направя и с трите точки, които отиват в F2. Кои са те? Ами, там където продълженията им сечат хиксът, всъщност едното е продължение, ето го тук идва. Второто е ето това, много близо до точка H. И третото е ето това. Нали така? 1, 2, 3. Тези три точки пък ще отидат в F2. И по този начин аз намерих стъпването на обекта на основата долу. Разбрахте ли? Ако съм работил вярно, тия три точки трябва да лежат на един диагонал. Другите три точки те трябва да лежат на друг диагонал. Тия два диагонала се пресекат в центъра на квадрата, който се получава. Това ще бъде в пунктир, защото е заден план. Това ще бъде в пунктир, защото също е заден план, не се вижда тая линия. Предните две се виждат. От тук нататък трябва да построя цялото тяло. Трябва да му построя височините. Как се строят височини? Аз не съм начертал ортогоналната проекция на тялото, но височините ги знам колко са. Нали? 4, 4, 4, 3 по 4, 12. Трябва да нанеса 3 височини по 4 см в мащаба на плана и на изгледа. На произволно място, страни от обекта, построяваме една вертикална права Z, която е среда на вертикална равнина, успоредна на главната вертикална, само че по-встрани някъде. След което този ъгъл бета, който в случая е 60 градуса, го нанасям ето тук, от произволната точка, в която съм започнал. След това пак на произволно място, избрано от мен място, построявам друг перпендикуляр към второто рамо на ъгъл бета и по него вече нанасям реалните височини в мащаба. Тоест 3 величини по 4 см. Това е условно казано единицата, която в случая е 4 см. И тези 3 еднакви величини ги пренасям към правата Z. Значи първата стъпка е да ги върна към вертикалната права Z. Ето така.
След което линиите, които съм точките, които съм получил, ги свързвам с точка H. Получавам 1, 2, 3, 4 линии, които са ми всъщност височините на тялото в перспектива. И най-така лесният вариант е да взема един ръб, който да ги съдържа и трите височини. Тоест, ако взема този най-задния ръб, който е с 3 купчета, всъщност 3 купчета едно върху друго, там ще ги имаме трите една върху друга, нали? Най-лесното нещо е това. Той вариант ще го преместя нагоре, защото в момента не пречи. С обежната точка F2 аз от сега мога да си ги нарисувам тия вертикални прави. Само, че не им знам височините, не им знам дължините. Нали, при всяка една от тия точки мога да си построя по един вертикал. И сега големият въпрос е колко високи да ги давам тия призми. До тук е ясно ли? Значи всичките тези, аз ще продължа най-крайните, за да стане ясно, че влизат в FV. И от тук нататък казахме задния най-висок ръб. Сега внимавайте много, защото тук правите грешки. От него, от стъпката му, до първата от тия 4 прави. След което оттам влизам в FV. От тук влизам в FV. Тук случайно минах през точка, която и в предната група имаше такива случайности, така се получи просто. И сега, от тази наклонена линия, тя всъщност е вертикална, обаче ние виждаме наклонена, защото вертикалните влизат в FV. От нея се връщам отново към лъча, чиято височина аз търся. От там, където пресича Z, така ли? Да. Там, където не пресича Z, ами където пресича тия наклонените линии. Последната? Брахте ли? Последната? А, не, всичките. Всичките. Ето тези 3 интервала са всъщност перспективните височини в тая най-задна вертикална права. И виждате, че най-горната е най-голяма, защото е най-близко до нас. Тя е най-близко до нас. И съответно, колкото по-надолу слизаме, стават по-малки и така трябва да бъде. И сега ние с помощта на точките F1 и F2 можем да си строим колкото искаме призми, купчета, квадратчета. Тоест до тук беше сложно. Да, тук вече става много лесно и много приятно, защото, примерно, аз мога да построя цяла една такава призма и да махам от нея купчета, а не да слагам. Разбирате ли? Това е цялата призма с страна 3 единици. Най-лесно ще стане така, въпреки че можете и едно по едно да ги правите. Но, примерно, най-ниското купче с двете обежни точки и с 2 гавърчета много лесно става. Най-ниското купче ще бъде това. Виждате ли го? Аз тук мога да си ползвам и диагоналите на, примерно,
на кота 1, диагоналите ще ми се пресекат пак в центъра. Би трябвало този център да изляза с две линии в F1 и в F2. И първото купче ще ми бъде на практика това нещо. Нали така? Следващите две купчета, какво трябва да направя? Ами трябва пак с F2 и с F1. От задната вертикала съм тръгнал, значи трябва да ги изнеса наляво и надясно. Отново имам диагонал, който ще ми е много важен, защото фактически тия двете имат общ диагонал. Разбирате ли, те са еднакво високи. И двата диагонала пак се пресекоха в точката център, откъдето какво става? Оттам един път отивам в F1 и втори път отивам в F2. И това са тези купчета с размер 2 единици, височина 2 единици. Всъщност те са две купчета едно върху друго и третото вече с размер 3 единици е качено най-отгоре. А ние като го правим на клаузирите, да го правим тези ръбове седми. Не можах да разбера какво. Той аз май да ви питам. Ами аз надебелявам видимите линии, за да стане по-ясно кои са. Все едно, тук между първия и втория етаж вижда ли се линии? Ако се вижда, се вижда. Ако не се, ще се вижда. Каквото се вижда, ще го надебеля. Което не се вижда, ще го направя в пунктир. Но когато ви рисувате, ви вече ще виждате само видимите линии. Нали? Няма да виждате невидими линии. Но на конструкцията може да си ги имате тия невидими линии и да си ги ползвате. Какво? Какво казвате? Това е. Това не има. Дали ще бъдат толкова купчета или ще бъдат с няколко повече? Няма някакъв принцип на радиуса. Сега да видим радиуса дали ще излезе. Радиуса, който картинната равнина, значи истинският радиус вече е това. Ето това е радиуса R голямо. Не хипотенузата, по самата картинна равнина меря до конуса. И би трябвало този размер да ми даде през точка H0, да ми даде
Това е точката H0, опиране в една точка. И това да бъде, явно пергела ми малко играе, но трябва да имате хубави пергели, защото ето, тук тръгна да се свива този пергел. Но това е точката тук. Точка 3, виждате ли я? Да, 5,70. Ето, това е точката, която от самото начало... Не, точка 4, извинявам се. Това е. С радиуса и откъде до къде Ето тук опрях. И това е радиус R голямо вече. Той няма цифра. Какво? Да повторим пак с радиуса и откъде го взимаме и... По самата картинна равнина от Четворката без да нанасяме тази цест. Преди малко беше Следата радиуса, а сега... на конуса 18 градуса се сече с картинната равнина и там, където се пресекат, се получава реалния ред, който е в случая той е почти радиус 4, защото почти равнината минава почти през точка 4, но не съвсем. А какво се случва, ако това нещо се пресече с самия обект или не го допре? Няма никакво значение. Възможно ли е това или... Кое? Ако завъртим окръжността и на точка... Да го пресече, ако си е така... Значи не сме намерили вярно точката на... Или да е извън него. Ако този ъгъл беше излязал навън, значи аз съм взел друга точка. Ако аз бях строил перспективата не от тази О4, ами от О3 примерно, сигурно щях да опра точка 3. Щях да опра и тази точка в окръжността и това ще да излезе извън. Това значи, че ще бъде грешно или... Най-малкото ще ви намали оценката, От тройка на ако двойка. не може. Няма да получите двойка за такава грешка, но желателно е все пак... Казвате, че тройка е за вярно построена конструкция, ако не е невярна, какво става? Видим сега. Вярно е, че доста двойки ще имате на първия опит, защото вие просто правите грешка в определението на перспективната система и грешки в намирането на обежните точки на FV. И се получават много криви. В един момент виждаш, че купчето не прилича на купче. Това означава, че има някаква груба грешка в нещата. Но ние няма да имаме право да ви правим корекции на клаузурата. Вие трябва сами да се усещате. И да се предпазвате от грешки. Сенки в перспектива. Как се правят сенки в перспектива? Колко е часа? Добре. Как като ги храна, вече спират... Елате само 5 минути работа имаме. Просто трябва да го завършим това. Избираме един лъч в план, който включва някакъв случайен ъгъл. Нали? Аз го взех така, че обежната точка да ми влезе в рамките на листа. Може и да го взема и наляво, но трябваше да изкарам по-навън от тая, нямам място, и това го взех в дясно. Дали вземате лъча от ляво на дясно или дясно на ляво, няма значение. Ваш избор е това. Но ако бях взел лъч така, нямаше да имам хвърлена сянка. Аз искам да имам, тук искам да имам хвърлена сянка, затова го вземам по този начин. Построявам успоредна права през точката на наблюдение обаче. На лъча. През точката на наблюдение е не през FV. Тук малко съм сбъркал. Значи, това е през точката О. През точката О построявам успореден лъч на лъча, който съм взел по принцип. Тоест не си избираме. Вие си го избирате. Този е. Аз трябваше от него да започна.
По принцип се започва от него и тогава се търси тая обежна точка, пренася се горе на FSH. Това е обежната точка на хоризонталните проекции на лъчите. Тоест, тая вертикална линия ще хвърли сянка по тая права. Къде обаче? Къде тая сянка ще пробуди основата? Примерно, следващия ръб, той ще хвърли сянка тук. Аз решавам къде. Аз го решавам. Значи, избирам една точка S, която ми е обежната точка на лъчите. Това ми е обежната точка на лъчите. И оттам вече, да, ние си избираме, но там вече правя това нещо. Как качихме този лъч S тук? Просто свързахме този ръб. Сега ще обясна. Тогава е FS, как сме го намерили? Първо избираме посоката на лъча. После избираме, прикарваме успореден лъч от точка О на тази посока и намираме точката FSH на долния хоризонт. Долния хоризонт се качва на горния и това ми е обежната точка на хоризонталните проекции на лъчите. Всеки един лъч си има стъпка, всяка една височина си има стъпка долу. Оттам тръгвам един път към FSH и един път към S. Тоест тази точка ще ударя и тук. S ние си решаваме. Да, ние си решаваме. Аз просто го избрах произволно. Ако го избера по-нагоре, ще стане много дълга сянката. Ако го избера по-надолу, пък много къса ще стане. Значи тая линейка хвърля сянка тук. Тази линейка къде хвърля сянка? Това хвърля сянка ето тук. Значи отново имам една хоризонтална сянка. Докъде спират лъчите? Успоредна хвърля успоредна сянка върху успоредна равнина. Значи тук ползвам точката F2. Следващата, тая, къде отива? Тя отива в F1. Значи от тук няма никакви съмнения. Обаче докъде? Еми до там, докъдето хвърли сянка е тая. Ей до тук. После, този лъч, той има хоризонтална проекция. Аз не виждам стъпката тук. Само е стъпката и самия лъч отгоре. Значи и тук ще забуде той. Значи, от стъпката му хоризонтална проекция засичам с наклонена. След което успоредна хвърля успоредна сянка. Явно, че то ще дойде и така. Значи сянката до тук има такава форма. Тук се наслагват две сянки. Една от по-ниската и една от по-високата. Това не е това направление, това уравнение е така. Сега, тая точка хвърля сянка тук, но тя ще остане вътре в сянката на големия. Смисъл, да. Така че няма смисъл да търся на къде ще отиде. Аз точно това казвам, че се наслагват сянката на големия, на горния куп с сянката на долния се наслагват. Ето тук, тая сянка идва и тук. И оттам тръгва да хвърля сянка този. Значи аз трябва да дам такава една. Такава една трябва да дам. И защо с F2, а не с FSH? Защото тази линия има обежна точка в F2 и всички останали. И тези ръбове на сянката имат... А вертикалните ръбове имат обежност в FSH? Да. И сега и тук трябва да правим. Един момент. Това е ето така. Значи това и това са
Това е така. И тук трябва да влеза пак в FSH обаче. Тоест това трябва да го няма. Не, това Как разбрахме, че го това няма? е... Как се случи И така. Да. Те се наслагват тук двете. Е, това е. Хвърлената сянка върху основата. Ето това го налепим вече. Хвърлената сянка върху основата. По-нататък. Какво става вътре? Тие всички ти отиват в FSH. И виждам, че това се пробива. Значи този тригълник ще бъде тригълник. Тук обаче ще имаме една вертикална съставляваща, защото от тая точка нагоре почва да хвърля сянка този ръб. Тя ще бъде успоредна на вертикалните линии, границата ще бъде вертикална. Докъде? До там, докъдето лъча я пробие. Ей до тук. И тук ще има една наклонена сянка, е така. Това ще бъде сянка. А нещо около на средите. Кое е твоето? Какво? Ще правим или само това трябва да правим? И с акварел. В крайна сметка, какво трябва да правим това ми? Това сега, освен хвърляне, има и собствени сенки. Това са собствените сенки. Това е собствена сенка, това е в собствена сенка и това е в собствена сенка тук. И сега този размер, да кажем размера 17,5 на 25 см е в пропорцията корено 2. Този правилник, който току-що начертах, Правим му рамка сега. е рамка, която е 2 пъти по-малка от размера, в който трябва да го поместя. 25 по 2 е 50. Примерно, ако искам точно 2 пъти да го оголим, това му е реалният формат, в който трябва да го събера. Ако искам да го направя още по-малко, т.е. да имам повече люфтове, трябва да взема по-голям формат, но ще трябва да го увеличавам, да изчисля процента, в който трябва да го увеличим. Тоест това нещо го снимаме? Това сега го изрязвате го. Снимате Хора, го. по-тихо! Айде малко да се пазим тишина. Още го на ксерокс. На пауз обаче. Да не ме питате после къде... Това нещо трябва да се залепи пак там където е и да се предаде с заедно, с тиксо се залепва отзад. Да няма, аз го загубих, къде някъде по ксероксите остана или по етажите надолу, по стълбите го засипах и го няма. Трябва да го има това, защото това е най-важното нещо. И като го снимате на пауз, по познатия начин с молива пак зачервате, пренасяте на картон, от пауса на картон, от оголеменото копие на картон и върху картона вече рисувате. И предавате и
чертежа си и конструкцията.